Георги Кънев е диабетик от години. Сега обаче в аптеките няма от неговия препарат. Аз се чудя какво да правя, след като инсулина ми е свършил с нощ, вчера. И днес нямам инсулин. Аз се поддържам високо ниво на кръвна захар. Днес Георги Кънев отново е дошъл в едната от двете аптеки в Силистра, които зареждат скъпоструващите лекарства. Проблемът в момента е, че складовете не зареждат аптеките от края на миналата година. Проблемът е такъв, че Здравната каса не заплаща тези лекарства от средата на месец октомври и до момента не са платени. И съответно не можем да зареждаме скъпоструващи лекарства. Оди в Здравната каса, казвам, дайте ми специалист да ме посъветва какво да направя. При колко? При личния лекар, при специалиста, какво лекарство друго ще вземаме те нататък. От районната здравноосигурителна каса не пожелаха да застанат пред камера, заявявайки, че проблемът е централен и всичко зависи дали финансовото министерство ще преведе пари на Здравната каса. По непотвърдена информация, проблема ще се реши съвсем скоро и аптеките ще получат парите си. Като се взема инсулина, спира живота. То се нарушава целият цикъл. Не знам. Ще ходя да се консултирам с доктори и други. Проблемът е, че след като получат парите си, аптеките ще трябва първо да се разплатят на дистрибутора и чак тогава медикаментите ще дойдат по рафтовите им. За TV7 от Силистра, Любомир Добрев.